Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа как да си направите перли клам от Pikmin 4. Тази игра излезе тази година. Ако имате компютър, можете да я пробвате. Само си я вземете. Доста е яка, има много яки графики. Доста по-яка е от другите Pikmin игри. Ето така изглежда перли клам. Така, имаме глина, дъска, ножче, каквото и да е това. И 2 миди. Така, сега трябва да вземем топчето глина и хубаво така да го размачкаме. След това ще трябва да се измия обаче, защото ми остава глина по пръстите. Така, мачкаме. Взимаме едната мида, ето я, обръщаме, мачкаме. Сега, както виждате тук, мидата има нещо като вътрешности. Ще направим така. Нали виждате тук как има нещо като линия? До тук ще го направя. Така, размачквам, така. Само това да не се изгаси. Слагаме. Така, размачкваме. Трябва да е също и равно. Е така. Мисля, че така е добре. Да, става. Сега малко по стените на мидата. Сме готови. Сега, другата мида. След това тук ще я залепим с силикон. Ще ви покажа как. Ето точно е така. Ще я залепим. Обаче, в снимката можете да видите, че има нещо като... защо е толкова светло? Нищо не се вижда. Малко ще намаля светлината, за да се види. Ето така. Тук има с червено, което ще отсветим после. Обаче сега трябва да го сложим. Трябва ни още малко глинка. Така. Ето. Ще вземем малко глинка, без да пада. Взимам глина сега. Още малко. Така, мисля, че е добре. Това. Мачкаме. Както виждате, пръстите ми вече стават, сякаш аз съм снеен човек. Тук. Мачкаме. Слагаме отгоре. Сега слагаме тук.
Сега тук така да направим малко. Някак така. Нещо е такова трябва да стане. Така. Сега. Също можете да видите, че в средата има перла, която не знам как ще направя. Трябва да измисля или просто да взема една топка и да започвам да мачкам. И така ще имаме една красива, чак красива, не мога да кажа, перла, обаче още не е готова, трябва да направя по-топчеста. Така, мачкаме. Даже тук така ще върна малко. Мачкаме. Така. Сега тук малка дупка да направим, за да може да сложим вътре перлата. Е така. Така. Сега просто трябва да питаме някой възрастен да ни помогне да сложим силикон, за да залепиме така двете миди. Когато двете миди са залепени с силикон, ще се върна.